Здравейте, випускници! Поздравявам ви с успешното завършване на Военна академия! Първенецът на випуска, капитан лейтенант Станислав Георгиев, бе повишен в офицерско звание и длъжност капитан на кораб трети ранг. Дипломата и новите пагони получи от президента Румен Радев. Днес вие прекрачвате в следващият важен етап от вашето кариерно развитие. Преди 25 години аз бях от вашата страна на строя. И от годините в българската армия, след завършване на военна академия, мога да ви споделя, че успехът ще бъде с тези от вас, които имат ясна представа за бъдещите задачи и реалности, които се поставят високи цели. Министърът на отбраната Георги Панайотов изтъкна в приветствието си необходимостта дипломираните офицери да надграждат своите знания всеки ден. Въоръжените сили, армията, българската армия, винаги е била генератор на националните ценности. Винаги е била пазител на националните ценности. Това трябва да бъдете и вие, пазители и генератори на национални ценности. Трябва да продължите да заздравявате устоите на гражданското общество и на гражданското самосъзнание в България. Предстои ви усилен труд в доста усложнена обстановка. С тези думи се обърна към завършилите випускници началникът на академията, генерал-майор доктор Груди Ангелов. С воля и знания вие успяхте да се справите с несрещани преди предизвикателства, както личностно, така и професионално. Днес получавате признание за вашите усилия, които положихте по време на обучението си в Военната академия. Благодарността на випускниците от випуск Георги Раковски втора смяна към преподавателите и ръководния състав на академията изрази в отговор от трибуната първенецът капитан трети ранг Станислав Георгиев.